Въведение. Да. В гората блести огледало чудно. Слънцето води приятелите в приключение трудно. Роки извиква: елате, вижте сега, в огледалото чака смешна страна. Надничат вътре и смеят се с радост. Всичко изглежда толкова странно и сладост. Високо като кула се вдига нагоре, А луната е мъничка, като играчка в простора. Роки и Майло се смеят пак на смешните образи. Истински знак, Огледалото се върти, като бляскава врата. повежда ги в свят. За игра и мечта. Малки къщички, дървета на опаки, Навсякъде изненади, чуда и знаци. добре дошли в огледалния свят, където смешна магия се върти без край. Високи жирафи, малки неща, Весели приключения носи света. Малки лъвчета ръмжат тънко и мило. 10 високи зайчета скачат игриво. 10 жирафа се плъзгат, Роки кува, Майло се смее, радост струи танцува. Влизат в гората, където дървета висят. корени в облаците, От небето трептят, земята се клати накланя се леко и води приятелите. напред далечеко. Огледалото стихва, блясъкът гасне, но споменът за деня Остава прекрасен, огледален свят. ще се върнем